Хайде да видим заедно музеят на Порше в Щутгарт. След като посетихме музея на Мерцедес-Бенц в Щутгарт, посетихме и този на Порше. Имам 2 видеа за музея на Мерцедес-Бенц. Ако не сте ги видяли, може да ги видите в моя профил. Ние избрахме да си вземем двудневната 48-часова карта, която струваше 30 евро без транспорт, в която влизаха всички тези музеи, както и зоологическата градина, музеят на прасето, който също ви показах в едно от моите видеа, и още доста други. Музеят на Порше също беше доста интересен, но в сравнение с музея на Мерцедес-Бенц, който ви показах в предишните ми 2 видеа, просто той е доста по-мъничък. Тук обаче, както някой беше споменал като коментар под едно от предишните видеа за Мерцедес-Бенц, в Порше музеят има доста повече интерактивни елементи. Може да играете на различни игри. Единствено имайте предвид, че ще трябва да се наредите на опашка. Имаше и ето тази кола от детското филмче, което даваха по кината. В музея се натъкнахме и на една кола Мерцедес-Бенц. Оказва се, че това е кола, която Порше са създали за Мерцедес-Бенц. И тук, както и при музея на Мерцедес, имате аудиогид. Единствената разлика е, че в музея на Порше ръчно трябва да изберете аудиозаписа, а това е Порше вдъхновено от Лего, което беше доста интересно. В края на музея бяха изложени малко по-екстравагантните модели, както виждате тези двете, които са изцяло обрисувани. Друг автомобил, който на мен беше доста интересен, беше Поршето с прозрачните елементи, където може да се видят абсолютно всички части отвътре.